Напускаме приятният кът, където е разположен трети подкрепителен пункт и се насочваме към четвърти. Да речем, че от тук до финала е само спускане, но уви не е толкова просто. Първо ви очаква леко изкачване, а след това ще се натъкнете на красиви поля с много наброй кошари за стадата на местните овчари. Трасето отново минава покрай паметник в памет на загинал човек. Спомняме си за Лазар Анастасов, починал в изпълнение на служебния си дълг. От тук за кратко се редуват гора и поле, докато не започне дългото и технично спускане до четвърти пункт. Вярно, че там ви очаква медицинско лице, но апелираме за внимание. Все пак важно е и завършването на състезанието, а не само участието. Очакват ви 7 км, стръмен, рунлив и каменист наклон. Не се изхвърляйте в тази част, колкото и примамливо да е това. Възможно е трасето да ви изненада. Ето тук, при запуснатата хижа Бялата вода, е четвърти подкрепителен пункт. Доколкото дочуваме, екипът крои изкушение, първо за носа, а после и за окото. Последен опит и тест на волята ви.